Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, скъпи гости, имам невероятното щастие тази вечер да открия трети международен фестивал за класическа музика и изкуства Артис. Създаден с много любов, с много желание, с много посветеност на това децата да имат възможността да присъстват на сцени като тази, да изживеят магията на музиката, да изживеят магията на изкуството, като бих казала едно висше духовно послание. Благодарим на нашите талантливи ученици от училище Артис за прекрасните картини. Благодарение на тях всъщност днес можем да отпразнуваме, да отбележим още един път 25 години на нашето артистично училище. За нас не картината е важна, а художникът. Тези малки художници, музиканти, актьори, поети, с които вие ще имате възможност да се срещнете по време на този фестивал, всъщност за нас те са фокусът. За нас е важно как те се чувстват, как преживяват тези събития. Ще завърша с едни думи на Малкия принц от Екзюпери, а именно, че истински се вижда само през сърцето, а важните неща в живота, същественото, всъщност е невидимо за очите. Хаосът на една невъзможност влива въздуха като течност в теб. С всяка нота те пита къде съм. Много ми харесва тази зала, много е хубав роял. И много обичам да свиря наистина. Аз свиря още от 4 годишна. Занимавах се и с солфеж при една много добра учителка. Госпожа Тодорова, да. И като влязох в музикалното училище ми беше много приятно, защото имах мечта да свиря на инструмент. Ето тази госпожа ме научи да свиря. Свиря от 3-4 годишна възраст. Всичко е благодарение на нашата прекрасна госпожа Ваня Пешева. Тя е сложила много труд и наистина много се е трудила за това. Тук в момента сме пред работи на ученици от Артис. Представени са работи на деца, които, примерно това е дете от 4-ти клас, тази великолепна работа. Това е преди 2 години
завършващи 12-класници, 10-ти клас с невероятно състояние уловено. Там може да видите етюди и свободни интерпретации. Така че може да придобиете представа за широтата на изказа и това, че ценим индивидуалността в Артис. Когато едни деца подкрепят други деца, както се случва днес, всъщност е изключително преживяване. Едни деца в публиката, които виждат труда на други техни връстници. Цялото ми усещане е великолепно. Потопих се в красива музика, изпълнена с много страст. В красива изложба, която пък показва различни аспекти на нашия учебен процес и на това, на което искаме да им дадем като умения и знания. Пожелавам бъдещи успехи на фундацията, още много реализирани събития и не само, още много намерени съмишленици, защото този трети фестивал всъщност привлече още хора за тази кауза. Много е важно да сме заедно в това. Съответно благодарим на всички наши спонсори, дарители и съмишленици в този проект. И успех!